Бебе! Я сега лучи. А? Бая силно свети си движи. Айде слезте, бе, брачи. Какво е голямо, бате? Защо този телефон няма зум, бе, братко? Бебе, Мина звездата. пати чиния тебе му майките, брачи. Звъни на Гуди да го гледа. Абе, как ще е легнал, бе? Бати, той от балкона не може да види това, което ти виждаш в момента. Бати, разтопках се целя. Ти снимал ли си сега? Какво говориш, бат? Що не мога да зумва този iPhone измислен, брач. Сега ще намалее.